Ще ми държи топло за дълго време. Не, бъди благодарен, че не са финални думи. Ана, ти? Както казах на Жорето, горе на ръба си мисля, че трябва да го сляза по някакъв хеликоптер, стилка ли на собствен ход. По-добре! Май закрихме сезона, а? Да. Силно, силно. И всичко започва там, откъдето започна, хижа Вихрен. Не вярвах, че ще го кача. И много благодаря на хората, които бях, които ме мотивираха и ме подкрепиха. Качване на Вихрен, изпускане през стената на Вихрен, винаги ми е било мечта и реализирах една от мечтите си. Пожелавам на всеки, който случайно е проявил някакъв интерес към това тук, да не се предава и да се опитва да реализира дори и малките си мечти, защото това е единственото, което ни кара да живеем. Качване на Вихрен. Аз съм Баят Тайжичък. Успях зимно, с панти, с ски, с приятели и всичко е на 6.